Здравейте! Днес ще ви представим един изключителен автомобил, който се появи на пазара през 2019 година. Става дума за първият напълно електрически SUV модел на луксозната марка Audi. Audi e-tron. Дизайнът на автомобила носи чертите на модерната гама Audi, спортно-елегантни линии, типичната решетка, типичните фарове и един отлично конструиран силует от гледна точка на аеродинамиката. Коефициентът на въздушното съпротивление на този автомобил е 0,28, но в версията, която ние имаме за тест, с виртуални огледала, коефициентът слиза до 0,27, което увеличава и без друго впечатляващия пробег от 400 км с 35 км, защото намаляването на челното съпротивление на подобен тип автомобил има наистина изключително значение за увеличаване на дължината на неговия пробег с едно зареждане. Светлините се използват, разбира се, последните технологии в тази област, като прави впечатление самото им действие от гледна точка на осветяването на пътя и от гледна точка на сигнализацията, която има тогава, когато примерно бъде натиснат педала на спирачките. E-tron е с размерите на модерен SUV. Дължината на автомобила е 4,90 м. Местата в купето са 5. Има достатъчно място за багаж и комфорт за дълго пътуване. Багажният обем е 660 литра в стандартно разположение на седалките, а в предната част на автомобила, с дигането на предният капак, има една допълнителна ниша с обем 60 литра, в която по принцип се поставят кабелите, с които се зарежда автомобила, но има и достатъчно допълнително пространство за поставяне на дребни вещи. Тази кола има мощност от 400 конски сили и пробег от 400 км. Голямата високоволтова електрическа батерия на Audi e-tron може да акумулира до 95 кВт-часа електрическа енергия. Тази електрическа енергия може да бъде доставена в батериите с 150 кВт прав ток или с 11 или 22 кВт променлив ток. Самото зареждане може да бъде направено от различен тип зарядни станции, като при 80% от вариантите, които има в Европа за зареждане на електрически автомобили, колата би могла да бъде заредена. В зависимост от енергията, с която успяваме да направим това, в рамките на 45 минути бихме могли да заредим 80% от батериите на автомобила, тогава, когато, разбира се, използваме високозарядните станции. Автомобилът би могъл да бъде зареден и в гаража на всеки един от собствениците с електрическа енергия 230 В или 400 В, стига собственика да разполага с подобни възможности. Управлението е поразително прецизно, много меко, много приятно, като серийно вграждането пневматично адаптивно укачване с възможност за промяна на височината на клиренса на автомобила с 76 мм в зависимост от скоростта на движение. Самите характеристики на укачването са такива, че правят пътното поведение едновременно много приятно и в същото време колата се води прецизно и по начина, по който бихте очаквали това да се случва в едно Audi. Като цяло, целият интериор на автомобила е типичен за модерните представители на германската компания. Практически отново разполагате с два дисплея на таблото. В долния е по-голямата част от управлението на климатичната инсталация, на подгряването на седалките. Изобщо климатичният комфорт е съсредоточен като начин на управление в долната част на централния панел, докато в горната е разположено управлението на
всички останали компоненти, навигационната система, радиото и допълнителната информация, която бихте желали да получавате за поведението на колата. Таблото е също организирано по модерния за Audi начин на виртуалния кокпит с смяна на възможната информация, която се получава пред очите ви зад вулана, като всички тези характеристики са съчетани с ниво на оборудване също напълно в хармония с всички останали модели на Audi. Това, което ще впечатли абсолютно всеки почитател на автомобилите, е динамиката на тази кола. Ускорението от 0 до 100 е за 5,7 секунди. Някога подобни характеристики имаха състезателните автомобили. При всички случаи, начина на управление на автомобила и динамичността, която той има, вдъхновяват в всяка една ситуация. По принцип, задвижващи с задните колела, колата разполага с два електродвигателя, свързани с предния, с задния мост и с изключителна електроника, която синхронизира работата им. И управлението на колата по принцип е с водещи задни колела, върху които се предава енергията, но във всяка една ситуация, в която това е необходимо, било недозавиване, било свръхзавиване, лоши пътни условия, лоша настилка, започва по-активно действие и на електродвигателя, свързан с предните колела. Така че задвижването реално е 4x4, което гарантира една допълнителна стабилност при воденето на колата. Споменахме, че общата мощност е 400 конски сили, но общия въртящ момент е 667 ньютон-метра, което само по себе си като характеристика, като цифра, добавя важна информация за това, за каква динамичност говорим и по какъв начин този автомобил би могъл да се управлява и да стои на пътя. Пробегът, който бихме могли да направим с едно зареждане на батериите на e-tron, както вече споменахме, е над 400 км. Като изключително важна роля в възможността да постигнем толкова дълго пътуване с едно зареждане, играе начина, по който немалка част от енергията на спиране, от енергията на движение на автомобила на свободен ход, тогава, когато освободим педала на гъста, голяма част от тази енергия, около 30% всъщност от целия пробег, се осигурява именно от нея, от енергията на спиране, от енергията тогава, когато сме освободили педала на гъста. Има няколко различни режима на работа при това на системата за рекуперация, които ние можем да контролираме с планките зад вулана, да увеличаваме съответно това количество енергия или да го намаляваме, в зависимост от начина, по който управляваме автомобила в конкретният момент и желанието ни, естествено, да увеличим евентуално пробега, който искаме да направим с него. Тези планки по принцип се използват за смяна на предавките в стандартните автомобили. Тук имат малко по-различно предназначение. Лоста за скоростите, който традиционно също е разположен на централната конзола, сега е заменен с един много оригинално конструиран превключвател, който също променя режимите работа, включва движението на заден ход. Често да си признае, малко трудно се свиква с виртуалните огледала, с които оборудвани нашия тестови автомобил. Те са една от най-оригиналните, най-авангардните разработки в новото Audi e-tron. Разположени са в рамките на вратите, в непосредствена близост до вулана и поглед към тях показва в много голяма степен прекрасна картина към цялото разположение на останалите автомобили на пътя, който се намира зад нас. Много висока е резолюцията и, както ми обясниха и колеги от Audi, тогава, когато времето не е съвсем ясно, много е тъмно навън и така нататък, всъщност изображението, което получаваме от тази свръхмодерна технология, е по-добро от всичко онова, което бихме получили при една нормална
система на огледалата, която по принцип сме свикнали да използваме. Използваме още от 1909 година, когато са измислили огледалата за обратно виждане. Задължително трябва да обърна внимание, специално внимание на цената на Audi e-tron. Автомобил, който тестваме, е приблизително с цена от около 82 000 евро. Това е и приблизително базовото ниво, от което стартира този автомобил. Трябва да отбележим факта, че спрямо подобен тип продукти, като Tesla Model X, например, цената е с около 10 000 евро по-малка, което само по себе си е един много важен, много интересен фактор. Говоряки за интериора, за комфорта в автомобила, задължително трябва да бъде отбелязано отсъствието на тунел, който по принцип създава доста сериозен дискомфорт на пътниците на задната седалка, където има три места. Има достатъчно разстояние между предния ред седалки и задния, т.е. пътуването е комфортно за всичките петима пътници. Иначе наистина материалите, шевовете, допира, който човек има до всеки един от компонентите в e-tron, е на нивото на престижната марка Audi. Благодаря ви за вниманието, за това, че отново бяхме заедно. Ще бъдем скоро с други, наистина също интересни продукти, които се предлагат на пазара.